Момчиле, вече почти една седмица сте тук в Гърция, изиграхте една контрола. Как виждаш отбора и твоите впечатления от мача с Ксанти? Значи, при всичко искам да благодаря тук на хората, които ни предоставиха тези условия. Така наистина доста добре ни посрещнаха. Доколкото до този етап на нашата подготовка, който в момента мисля, че отбора така доста добре се справя, израства, имат доста голям напредък от лято, когато се събрахме и както вие сами виждате и по контролите, и при мачовете през две групата, които изиграхме миналата година, така се показва един доста голям напредък и наистина от гледна точка на тактически, физически, така доста добре стоим вече и на терена. И наистина това треньора мисля, че го забелязва и наистина ни поощря по някакъв начин. Колкото до последната ни контрола, която изиграхме вчера, наистина терена не беше от най-доброто си състояние и така ни попречи да покажем нашия стил, който практикуваме и който ни е присъщ за нас и в който показваме в доста мачове през миналата година, както ти сам виждаш и твои колеги. Така че мисля, че се надявам през другата част от подготовката, която предстои още 6-7 дена, които ни остават, да покажем по-добро лице в утрешния матч, който ни очаква. Доколкото разбрах, доста са вирители футболистите на Ксанти. Да. Теренът е бил пясъчник. Точно така. Въобще беше доста под нормалните условия за игра. И наистина така футболистите на Ксанти показаха може би едно не спортсменско, как да ти кажа, не бяха с нужен респект към нас, ритаха ни отзад. Въобще матча не беше от нужното естество, което ни трябваше на нас. На какъв етап е отбора на ЦСК в подготовката? Моята гледна точка, както ти казах при малко, е, че наистина сме израснали страшно много. Дигнали сме страшно много бързина, физика, от тактически гледна точка сме много добре. Изключително добре, даже доста отбори от АйБ група, така стоим много по-добре и сме да го твърда. Но има още какво се желае. Има още какво се желае и не трябва смисъл да прибързваме с някои неща. Какво очакваш лично ти от пролетния дел на първенството? Очакваш ли удари под кръста? Водите с 8 точки, ако не се лъжа пред втория. Нормално да очакваме такива игри, все пак това са присъщи за нас българите и за нас тук за Балканите, така че няма нищо да ме изненада, но ние сме здраво стъпени на земята и наистина сме като един юмрук. ЦСК в В група, ти дойде от Литекс в А група. Как така? Литекс в момента е изваден. Коментарът и за това, което се случва с отбора, от който дойде тук в ЦСК. Стиска ми палци, защото така наистина те ми даваха да ям бял хляб, както се казва, и наистина винаги ще бъда благодарен за това нещо. И наистина така не е приятно за нито смисъл, никой не печели от тази цялата ситуация. Единствените губещи сме ние футболистите, както ние така те, абсолютно всички, защото няма да има дербита, няма да има стойностни мачове, все по-малко намаляват отборите, които са в А група, както нас ни извадиха Локо София. Наистина това пречи на нас, на малките, които идват отдолу, да израстват като футболисти и като личности. Има ли смисъл въобще А група без ЦСК, Литекс, Локомотив София? Има ли с кой да играе Левски и Лудогорец? Само това остава дербито на България. Не. Аз поне лично не смятам. Има още едно дерби, което е между Ботев Пловдив и Локо Пловдив, но наистина стойностни мачове намаляват и това е доста пагубно за нашия футбол. В кой е трън в очите Гриша Ганчев, че толкова много така, и ЦСК, и Литекс? Не знам. Пречи ли на някой? Това аз не мога да кажа. Спрямо нас в Литекс, при като бях сега в ЦСК, наистина той е един човек, който милее за нас, който бди над нас и е като един орел. В смисъл, той ни пази от абсолютно всички, поема всеки един удар. И е нормално някои хора да го обичат, други да го мразят. Това е съвсем нормално. Не може винаги да бъдеш обичан и от двете страни. Звъни ли ти да те пита как е тук, как е отбора, така все пак ти си така един от най-близките му хора, да събира и странична информация? Не съм имал скоро разговори с него и така не съм имал допир с него. Така, вашият съотборник Павел Головодов се прибра. Знаеш каква беше трагедията. Ти си близко до него. Видях, че ти, Борис Галчев, Анатолий Господинов го посрещнахте. Какво би му казал? Искам първо да изкажа моя съболезнование, защото наистина това е една трагедия, на която дори на най-големи враг няма да го пожелая това нещо. Пожелавам му да бъде много силен,
ние също ще бъдем зад него и винаги ще го подкрепяме, защото в този момент му трябва наистина една силна опора и да има на кой да се опре в този момент. И последен въпрос. Има вариант да се направи висша лига. Според тебе това реално ли е или просто така да се замажат очите на хората? Нали знаеш, докато не го видиш и докато не го осъзнаеш, няма как да повярваш на нещо. Това, което се говори, дай Боже да е истина, дай Боже нещо да се случи и да се вземе наистина едно кардинално решение, което ще бъде в плюс за футбола, за феновете, за нас и за хората, които обичат тази игра, дори които са извън България, които ни гледат по телевизията. Ти имаш ли някакви предложения за отбори от чужбина или в България или би провървял пътя с ЦСКА, докато стигнат в А група? Аз съм дал дума на господин Ганчев, защото, как ти казах, той ми е дал пътя, дал ми е белия хляб да го ям и наистина бих останал до края, докато той реши, докато той прецени дали има реална оферта да ме продаде или не. Аз бих останал тук и бих защитал цветовете на ЦСКА. А има ли към тебе, знаеш ли някой да ти е казал, бе, ти се интересуват, но ти да кажеш не искам ЦСКА? На този етап никой не ми е звънял. Единствено само може би някакви подхвърляния, тук там нещо, което и аз прочитам по медиите. Какви съперници предпочиташ за полуфинал за Купата на България? Вие, Берое, Монтана и Литекс. Ако се паднете с Литекс. Пламен Марков на майтап каза, бе, няма проблем, ще го говорим матч. Да, гледах му интервюта, но в интерес на истината искам да се паднем с, може би с отбор, който наистина ще практикува футбол. Не е Литекс, не си пожелавам Литекс, пожелавам си може би и Монтана или Берой, защото с Литекс искам да срещнем на финал. Ако се спаднете с Литекс, какво би му звънал да му кажеш на господин Ганчев? Аз няма да му звънна. Аз лично няма да му звънна. Не знам, в смисъл това ще бъде доста интересен матч. Мисъл от страна, смисъл за мен ще е с по-голям заряд този матч, защото съм играл в Литекс и знаеш за какво стана въпрос. Добре, благодаря ти. И аз. Окей. Айде, маш. Мерси.